Добре дошли в обновената STEM обучителна зала на ИКТ център. Тук се обучават деца, които са в детската академия на възраст от 2 до 9 клас, а също и ученици от 9 до 12 клас в професионалните ни курсове, основно за професия програмист и оператор на компютър. В момента се намираме пред библиотеката, където имаме много поводи за гордост. Първо виждате купите от Роботика за България. Това е едно състезание национално и ние участваме в него от 2018 година. Средните купи, които са за първо място, 2 първи и една за второ, са спечелени 23-та, 24-та и 25-та година. Около тях са сувенири, които ние закупуваме, когато сме в европейски градове по проекти на Еразъм. Също имам един плакет от Брага Мод. Това е организация, с която последно работихме по Еразъм. В момента пък това са нашите награди за проекти по Еразъм. Ето за качествено изпълнение на проект по Еразъм и също плакет от Националната организация за професионално образование и обучение, Националната агенция, извинявам се, за качествено професионално обучение. Връчена ни е 23-та година и ние бяхме една от 18-те наградени центрове за професионално обучение от над 900 съществуващи такива. Малко по-надолу продължават нашите грамоти и отличия, свързани с програмата Роботика за България, а снимките са от партито, където бяхме поканени по случай 10 годишнината на програмата през това лято. Ние, отбора Cyber Robo, който взе след това и сребърната купа на самото състезание, партито беше организирано в сградата на SAP Labs България. Продължаваме с друга наша част, тук е интересна. Това са подаръците, които децата са ни правили през годините. Част от тях са направени на 3D принтера в залата. Също имаме една картина, рисунка на Paint от наш ученик, който във втори клас беше класиран трети на националното състезание по програмирани технологии IT Знайко, но следващата година се поправи в кавички и стана първи като програмист. Също той беше и в отбора, който спечели на състезанието по Лего роботика преди една година. Купата за първо място, това беше отбора RoboGiga, а ученика е Кристиян. Продължаваме в нашата зала и сега сме пред нашия STEM шкаф, който има много електроника в шкафа, тук разположена, инструменти, мултицети, паялници и също върху шкафа се намира нашия 3D принтер и една роботизирана ръка, която ни е подарена от Rotary Club Казанлък. Тя е на базата на платката Arduino, където ние също имаме много успехи. Продължаваме с обученията и ето тук имаме една наша ръка за състезанието преди 2 години, с която отбора Да Винчи спечели отличие за най-добро представяне на робоиграта. Пречистваме си въздуха от известно време, защото имам доста болни деца. А в момента това е мястото, където са нашите грамоти за първо, второ и трето място на състезанието Роботика за България.
както имаме една грамота от нашето представяне на Световната Лего лига FLL, където също участваме успешно. Най-отдолу това е един много мил подарък от първия ни отбор, Робо Барборко. Това са деца, които са 4 деца от 3 клас и един от 5, и те успяха да се представят по-добре като отбори от професионални гимназии, и беше такава емоция, че още продължаваме да си спомним, като се видим, и да се радваме. Това са вече сертификатите на организацията. 2 от тях са свързани с наградите, които показах за качествено обучение и качествено изпълнение на проект по Еразъм и качествено професионално обучение. Също е тази диплома интересна. Тя ни е дадена за нашето участие в Международен фестивал за младежко научно творчество, където нашия Георги Иванов тогава във 2-ри клас се запозна с космонавта Георги Иванов и се снима с него. Сега Георги Иванов вече е в 10-ти клас и е в нашия курс по професионален курс програмист. Тук са нашите лицензи за обученията, които можем да правим, професионалните обучения, като имаме продължение за още 3 професии. Значи имаме 13 професии, но нищо фатално няма в това. Обучавали сме и много възрастни хора през годините професионални обучения. Сертификат за участие в конференция, организирана от Microsoft. Сертификат, който показва, че съм сертифициран Microsoft обучител. И също един, който много обичам да го показвам на учениците. Това е сертификата, който показва, че с шестица съм се взела изпита на курс, свързан с изкуствен интелект, организиран от Софтуни. По този начин искам да ги мотивирам, да им покажа, че обучението продължава през целия живот и особено при тях ще бъде задължително това продължение на обучението. Тук не мога да ги събера, но това е стената на Еразъм с сертификатите от съответните проекти, като това ни е акредитацията, която сме спечелили 22 година и която важи до 27 и всяка година ние по проект на Еразъм водим на обучение в европейски страни 12 наши ученика. Също и учители, които освен на обучение са и на наблюдение на дейностите. Това тук обаче вече е полето, където се обучаваме с роботика, разпъваме различни състезателни полета. В момента това е последното от роботика за България, на което се състезавахме миналата година. В очакване сме на новото. Полето, както виждате, е по-голямо. То ни е подарено от Кастамоно АД и е свързано с големите размери на полетата на First Lego лигата, Световната Лего лига, където участваме. И тъй като вече споменах няколко организации, които са ни помагали, а именно Кастамоно АД и Ротари клуб България, клуб Казълнък, искам да допълня с Давид АД, с завода за пружини в Кръм, с завод Арсенал и с Сдружението Алтернатива за гражданите на град Казълнък. Особено последното сдружение в тези 2 години много подпомогна нашето участие в Световната Лего лига, където нещата са доста сериозни като заплащане. Благодарение на тях успяхме да участваме, ако трябва да бъда съвсем ясна. Това са игри, които са направени от нашите деца от занималнята и после те си играят на тях много активно. Идеята е да не забиваме носове в телефоните. Също имаме игра, която е направена с платката Ардуино. Активно се играе на нея през почивките на курсовите. И сега да ви покажа вече и цялата зала, местата за обучение. Те са 10 тук,
още две там и имаме също едно, което е подвижно и когато се налага също го използваме. Иначе залата виждате какво представлява. Стандартна зала с възможности за презентиране, с ергономични компютърни места, столовите ни са подвижни, с облегалки, с подлакътници. Това е нашия обучителен сайт. Можем да си похвалим също, че преди години имаше филм, свързан с нашата дейност, който се излъчи преди обяд в BTV. И така, че може и като артисти да се включим някъде, разбира се, ще се шегувам. Това беше свързано с участието ни в един проект. Така, или ако трябва да обобщя, тук нашите ученици, много от тях идват още във втори, в трети клас и се разделяме с тях, чак като станат и програмисти, завършили курса, професионалния курс програмист. Сега, например, се сещам за едно такова дете, дето от втори клас започна при нас, Стоян Зланков, който премина през всички курсове, спечели много награди и също и през професионалния курс. И сега вече учи софтуерно инженерство в София. Тук сега също виждам два колажа, направени от наши ученици, които са студенти вече в втори, трети, дали не е четвърти курс единия. Те бяха на обучение по графичен дизайн и това са колажите, които направиха накрая. За последно да погледнем залата. Много се радваме, защото успяхме с ремонта на време. Имаме си и две картини от известни казълнъшки художнички, които си имат свой собствен стил и предполагам, че ще ги разпознаете кои са. Заповядайте в нашата зала на нашите обучения.